нищо е лошо. Много е нормално. Аз съм от Израел, от 40 години има паради. Всичко е много нормално. Тук няма равноправие на нормални, супер нормални хора. Кое казвате, че няма равноправие? То е какво липсва на вас като права? Например, едно дете, това дете е стара, който няма гражданство, защото тя има две майки. Това нормално ли според вас? Нормално ли, че една българка, едно българко дете няма гражданство? За вас говорим.